Здравейте и добре дошли в канала Видим Баце. Аз съм Ася. В днешното видео ще ви представя едно сензационно откритие. Учени установиха наличието на стотици древни градове на Майите, свързани помежду им от революционни магистрални мрежи. Тъй наречените супермагистрали се намират скрити дълбоко в гватемалските дъждовни гори. Проучването чрез високотехнологични методи учените са сканирали площ от 650 квадратни метри джунгла в карстовия басейн Мирадор Калакмул и са открили 964 древни селища на Майите. В това число и 417 напълно неизвестни досега градове. Всичките те, свързани помежду си от структура, която е първата магистрална мрежа в света, или поне не е установено наличието на друга по-древна такава. Обширната мрежа включва пирамиди, церемониални центрове, спортни съоръжения, сгради, хранилища, огромни водни структури, включващи резервоари, язовири и напоителни канали. Тези находки са доказателство, че е съществувало много по-сложно устроено общество на Майите, отколкото ние сме запознати и можем да си представим. Находките датират от така наречената средна до късна епоха на Майите, т.е. от около 1000 до 350 години преди новата ера. Или казано по друг начин, 5 века по-рано от известния досега класически връх на цивилизацията на Майите, когато десетки големи градове са процъфтявали в днешно Мексико и Централна Америка. Цивилизацията на Майите, каквато я познаваме досега, е известна с единствената напълно развита писмена система в предколумбова Америка. Също така и с много напреднали архитектура, изкуство, математика. Всеизвестният календар, създаден и датиран чак до наши дни, и уникално напредналата в познанията и изчисленията си астрономична система. Цивилизацията на Майите се развива в регион, обхващащ югоизточното днешно Мексико, целите Гватемала и Белиз, западните части на Хондурас и Салватор, или казано по друг начин, северните низини на полуостров Юкатан, южните низини на Тихоокеанското крайбрежие и възвишенията на Сиера Мадре де Чиапас. Историята на древната цивилизация на Майите е разделена на 4 периода. Архаичен период от 2000 година преди Христа, познат с развитие на земеделието и възникване на нови селища. Предкласически период, който продължава до 250 година преди Христа, когато се създават първите усложнени общества и около 500 година се развиват монументалната архитектура и големите градове. Класически период започва в средата на 3 век след Христа. През него се развиват градове-държави, свързани помежду си в сложна търговска мрежа и са издигнати скулптури, вече с дати от календара на Майите. След класическия период градовете се развиват безразборно. В центровете са церемониални и административни комплекси, а около тях жилищните квартали. Частите на града са свързани чрез специални пътища, САКБ, което означава бял път. Висшите класи са грамотни и развиват сложна писменост. Записват историята си в книги, на камък или върху керамика. 3 от тези книги са запазени и до днес. През последните 45 години Фондацията за антропологични и екологични изследвания, ФАРЕС, и проектът Басейн на миналото проучват земите, населявани от Майите. През последното им проучване е използвана нова технология, наречена лидар. Използват се самолети, които изстрелват светлинни импулси в гъстата гора. Импулсите сканират земната повърхност и се връщат към уредите. По този начин се отстранява растителността и се картографират древните структури, скрити в гъстите непроходими гори. Сред детайлните находки, разкрити досега, са открити 110 мили, просторни пътища с ширина от 130-140 фута, или казано по друг начин около 40 метра ширина, и са били издигнати над земята на цели 16 фута или 5 метра височина. В проучването Куенка Кастика Мирадор Калакмул, с което е сканиран района от джунглата Петен в северна Гватемала до щата Кампече в Южно Мексико, изследователите под ръководството на главен изследовател Ричард Хенсън са открили пирамиди, игрища и останки от значително водно инженерство, включително напоителни канали.
Всички новоидентифицирани структури са построени векове наред преди да се появят големите градове-държави на майите. И нещото, което на мен ми прави най-огромно впечатление е, че в тези масивни постройки, изпреварили времето си с векове, е вложено и страшно много труд в това да бъдат не просто построени и функционални, а и богато украсени с орнаменти, инкрустирани и издълбани в камъка. Моят източник на информация за тези находки са научни списания, едно от които е Ancient Mesoamerica. Именно в него тези открития са публикувани за първи път. Ако моето видео ви е харесало, моля подкрепете ме, оставете ми палец нагоре и се абонирайте за канала. Довиждане!